Добър вечер, уважаеми зрители! Започва емисията новини на телевизия Видин в понеделник, 10 февруари. Аз съм Александър Русев. В началото вижте по-важните акценти от изминалите дни. Бюджетът на община Видин за 2020 година е реалистичен. Коментар по темата от народният представител Владимир Тошев. Отмениха грипната епидемия във Видинска област. Волейболен клуб град Белоградчик с 9-та победа за сезона и второ място във временното класиране. Приемането на бюджет 2020 е един своеобразен вот на доверие към кмета или към правителството и премиера. Така народният представител от ГЕРБ Владимир Тошев коментира бюджетната рамка на община Видин. Припомняме, че най-важният финансов документ бе приет на последното заседание на местния парламент с 21 гласа за, а групата на БСП напусна залата. Аз съм удовлетворен от това, което се случи в миналия петък в Видинския общински съвет, защото на практика излезе в вече факти, в яснота, кой как се позиционира в политическото пространство на Видинска община за следващите 4 години, не само за 20-та година. Бюджетът на общината за тази година бе приет с 21 гласа, като групата на БСП не пожела да гласува и напусна залата. БСП е опозиционна партия и във Видинска община и няма как те явно да подкрепят или да изразят съгласие по каквато и да е тема, чисто политически. В действителност с напускането на залата на съветниците на БСП и не гласуването на бюджета, те показват политическо отношение към сегашната ситуация в Видинска община и от друга страна, не гласувайки против, показват, че с една голяма част от тезите, които са заложени в бюджета, са съгласни. Защото те, ако имаха нещо против, щяха в процедурата на обсъждане и утвърждаване на бюджета да го изразят. Само двама от съветниците гласуваха против приемането на бюджета – Огнян Ценков и Венци Пасков, които бяха начело на общината в мандат 2015-2019 година. Категорично искам да заявя гласуването на двамата общински съветници, на бившия кмет и на бившия замкмет е лично техно решение. Това не е политика, подкрепена от групата на ГЕРБ, от общинската структура на политическа партия ГЕРБ, общинското ръководство. За съжаление и двамата не пожелаха да присъстват на неколкократните обсъждания на бюджета и на ходовете на политическа партия ГЕРБ и на групата ни съветници вътре в Общинския съвет по обсъждането на бюджета и по неговото гласуване. Лично тяхно решение явно не бих искал да ги анализирам защо, но явно те имат някакви други и политически, и лични причини да гласуват против, което на практика потвърждавам. Това не е решение и не е позиция на политическа партия ГЕРБ в Община Видин. Припомняме, че в интервю за телевизия Видин кметът Цветан Ценков каза, че за откритите финансови нарушения е сезирал и прокуратурата. Аз мисля, че са подадени сигнали вече до разследващите органи и правозащитните органи по отношение разходване на парите за озеленяване и почистване на града ни от цветя, шума, изрязване на клони и така нататък. Доколкото аз съм в течение, има фрапиращи нарушения. От друга страна, знаем скандалните и ваши разкрития на журналистите, публикувани в преста за едни възнаграждения на общински служители, които възмутиха хората и за които трябва да бъде давано някакво разумно обяснение, защото формалното спазване на наредбите и на законите е едно, а моралността и отношението към хората е съвсем друго. Владимир Тошев определя бюджета на общината за тази година като реалистичен. Един бюджет, който продължава политиките, които до сега са водени от... И това е неминуемо, защото и до сега беше дясно управлението на общината и сега продължава тези политики. С две думи би го определил като реалистичен бюджет, защото са заложени параметри, които на практика покриват приходите на общината и
кмета на общината доктор Ценков много ясно артикулира намалението с почти 2 милиона на бюджета от миналата година, с факта, че не иска да залага така наречените балони, т.е. балони несъбираеми приходи в приходната част на бюджета, защото тези приходи, които се заложат, трябва да бъдат харчени. А да харчиш нещо, което не можеш да го събереш. Според Тошев, по-тревожна е събираемостта на местните данъци и такси, която е едва 57%. Средната събираемост на други места е около 70%, а за нормалното развитие на общината тези проценти трябва да са 80%. Тук е голямото предизвикателство пред сегашната администрация да направят така, че да повишат събираемостта и от хората, и от фирмите, които са регистрирани на територията на община Видин. Мисля, че стъпките, които обяви сегашната администрация на цяло с кмета, са правилни, да се дават преференции, да се дават облегчаващи условия за тези, които имат минали задължения, и тези, които сега ще трябва да си плащат данъците. В бюджет 2020 то ще вижда и изпълнени предизборни обещания. Политиките, които са заложени в бюджета, специално мен ме удовлетворяват, защото вътре, като редове от таблицата на бюджета, аз виждам заложени изпълнение на предизборните обещания на доктор Ценков и на неговия екип. Това е основното благоустрояване на града ни в периферията, не само в централната градска част, в кварталите, в населените места с сериозни подобрения. Второто е подготовка, и това е много важно, което означава, че администрацията мисли в перспектива, подготовка на града за построяването на магистралата. Припомняме, че бюджета на община Видин за тази година е над 42 милиона лева. Повишаване на събираемостта на местните приходи и намаляване на разходите чрез строга финансова дисциплина. Това са част от мерките, които ръководството на община Видин смята да приложи, за да осигури повече средства в бюджета. Същевременно ще се работи активно и за реализиране на проекти, финансирани от Европейския съюз. Едно от основните усилия на общинската администрация ще бъде насочено към повишаване на събираемостта на местните данъци и такси и оптимизиране на този процес с цел улесняване на гражданите. И събираемостта на местни данъци и такси е едва 57%. Моята амбиция по съвсем модерен начин с реформа в местни данъци и такси да повишим процента на събираемостта. Както виждате, в този бюджет не е заложено вдигане на местните данъци, което трябва да е едно видимо спокойствие за нашите съграждани, защото това наистина е политика. Развитието на туризма също ще бъде приоритет за общината, заради големия потенциал в тази област и богатото културно-историческо наследство на нашия регион. Искаме още до месец и половина да изградим единен туристически продукт и вече всички наши съграждани виждат всеки божи ден спират по един, два или повече кораба, а това в численост означава над 100 000 туристи годишно, които не остават никакви пари във Видин. Тоест, изграждането на един туристически продукт ще даде възможност на тези хора да остават едни пари, които ще влезат в хазната на общината, ще влезат и в културните общности, ще влезат и в образованието, ще влезат и в спорта, ще влезат навсекъде в нашия живот. Източник на повече доходи следва да стане и така наречената синя зона за паркиране на автомобили в централната градска част. Ние отдавна сме гласували синя зона, против която толкова много са нашите съграждани, и на тех същите наши съграждани не им прави впечатление, когато отидат в Монтана, в Раца или в който иде от съседните нам градове, там има такива зони, налагат се санкции и влизат много сериозни постъпления. Един пример ще дам. В предходния мандат, когато беше първи мандат кмета на Враца, Калин Кирилов, той въведе синята зона и в момента това общинско предприятие Пазари и паркинзи му е водещо по събираемост на средства. Ако ние успеем да си съберем дивидента, ние имаме 1000 паркоместа във Видин. Ако успеем да създадем един туристически продукт, ако оптимизираме дейността на местни данъци и такси, в хазната на Видин могат да влезат до няколко милиона повече, още тази година. Ръководството на община Видин е сезирало прокуратурата относно практики по отношение на договори и дейности по чистотата и озеленяването, за които има съмнение за неправомерно изразходване на средства.
Малко над 4 милиона и 340 хиляди лева е бюджетната рамка на община Ново село за 2020 година. Бюджетът бе прият на заседание на Общинския съвет. За сметка на това бе отложена точката за поименния списък на капиталовите разходи. Заседанието на местния парламент в Ново село отново бе съпътствано от бурни дебати. Първоначално в дневния ред на заседанието в Ново село бяха заложени три точки. Председателят на местния парламент Иво Вергилов предложи да бъдат добавени още две. И точка трета да стане от дневния ред относно кандидатстване на община Ново село пред фонд социална закрила по компетентност 1, което го имате и вие. Да стане точка трета от дневния ред. Следващото предложение, точка четвърта от дневния ред, да стане относно приемане на Общински съвет на краткосрочна програма за насърчаване и използване на енергията от възобновяеми източници и биогорива за периода 2020-2022 година. Също го имате пред вас. И точка пета да стане точка разни. Промените бяха одобрени от общинските съветници и дневния ред бе приет. Първа точка от него бе обсъждане и приемане на бюджета на община Ново село за 2020 година. Бюджетната рамка е от близо 4 милиона 342 хиляди лева. Делегираните от държавата дейности са на стойност 2 милиона 497 хиляди лева, а средствата от местни приходи възлизат на 1 милион 845 хиляди лева. Общинският съветник Иван Базов представи становището на Комисията по бюджет и финанси към местния парламент. Бюджетът трябва да бъде съобразен с постановление номер 66 от 1999 година, регламентиращо извън щатната численост на общинската администрация. Привеждането на бюджета в съответствие с постановлението дава възможност от него да бъдат реализирани икономии, както следва по разходната част за местни дейности. Така посредством нанесени корекции са реализирани икономии от 165 093 лева. Комисията предложи тези пари да бъдат прехвърлени в параграф резерв. Това, което правите, и речни, следващи пари в резерва, някои хора, ако се реализират това, трябва да излезат на улицата. Значи, слагаме резерв, за да изгоним едни хора на улицата. Това правите и държа да бъде записано в протокол. И когато някой сега дойде и пита защо съм на улицата, аз ще ги пращам в комисията. Ако приемем така направеното предложение, това означава, че ние сме съгласни да нарушим постановление 66 и отговорността попада върху общинските съветници. Така че вие преценете дали искате да работите незаконно и да поемате отговорност за това или искате нещо друго. Една от направените корекции предизвика и по-сериозни дебати. Култура, спорт, почивни дейности и религиозно дело. От 23 020 лева става на 20 020 лева. Обясни кое намалиш. Казах от спорт. Защо? Защото имаме много деца и много спортува. Защото няма футболен клуб. Има детски футболен клуб. Дай и това да се сипеме. 3000 лева. Ще го правя. На времето от 3000 лева съм извадил от джоба да поддържам футболен клуб. Сега какво искаш? Пак да ходят да просят, за да извади някой от джоба, след като ги имаме парите. А щарищата да просят? След дебатите се пристъпи към поименно гласуване на бюджета на община Ново село за 2020 година. С 9 гласа за, 1 против и 1 въздържал се, в крайна сметка бюджета бе приет. След това общинските съветници преминаха към точката за поименния списък за капиталови разходи. Становището на комисията бе. Първо, включени са обекти, реализирани с европейски средства, на които гаранционният срок не е изтекал. Второ, не са заложени дейности, една част от дейности, приоритетни за гражданите на общината. Трето, включен е обект аварийно-възстановителни работи по сладчите в село Флорентин, за което община Ново село има сключен договор с фирмата Екодин ЕООД, регистрирана през 2017 година с основен предмет на дейност управление на отпадъци.
Според Иван Базов не става ясно какъв е опитът на въпросната фирма, за да се сключи договор с нея съгласно Закон за обществените поръчки. И четвърто, тъй като от търговския регистър е видно, че в община Ново село има друго общинско предприятие, освен БКС, което се казва Port Impex NV AD, в което съгласно данните от търговския регистър е видно, че голяма част от обектите, заложени в капиталовите разходи, са в неговия актив, е необходимо изясняване на собствеността и съществуването на общинското предприятие Port Impex NV AD. Базов отбеляза, че няма как да приемат предложението без необходимите разяснения от страна на общинската администрация. Тъй като явно днеска няма да получи разяснение, предлагам да се отложи точка за събрано заседание. Не може да има частично приемане на бюджета, защото капиталовите разходи са част от бюджета. И никой няма да ви приема на вас бюджета и Министерство на финансите, както вие си мислите. От друга страна, не може лицето Хикс, предпоследне отляво, да чете. Аз не чета пред вас бюджета. Аз съм го дал в писмена форма. Той е бил в петък, имал е достатъчно време, събота и неделя, да изложи това в писмена форма, да го предостави на лицата, които имат отношение, а не да чете. Георги Стоенелов призова общинските съветници да обяснят своите действия пред хората от община Ново село. След като издухате парите за кметските наместници, сега искате и капиталови да издухате. Добре, сега като се приберете в къщи, там в селата, обяснете на хората, че капиталовите разходи за пореден път не са приети. И няма да правите нищо, защото не е прието разходът. За мен е още по-лесно. Няма да правя нищо. Чакам. Общинските съветници така и не постигнаха консенсус по отношение на поименния списък за капиталови разходи на община Ново село за 2020 година. Така, с 6 гласа за, 3 против и 2 въздържали се, точката бе отложена за следващото заседание на местния парламент. С пълно единодушие общинските съветници приеха предложенията относно кандидатстване на община Ново село пред фонд социална закрила и краткосрочната общинска програма за насърчаване използването на енергия от възобновяеми енергийни източници и биогорива. Повече по темата ще ви разкажем и в следващите и новинарски емисии. За утре е насрочено редовно заседание на Общинския съвет в Кула, на което трябва да бъде гласуван бюджетът на общината. Димитър Цанков, който пое председателството за втори мандат, очаква и в следващите 4 години местният парламент да работи толкова добре, колкото и предишния. През мандат 2015-2019 година Общинският съвет в Кула е взел около 382 решения, като 99% от тях са гласувани с пълно мнозинство. Започнахме, според мен, добре, малко по-трудно от предния, който имахме абсолютно мнозинство. Сега имаме поддръжката на другата група, която е от ВМРО, от двама съветника, но при всички случаи и разликата беше по-малка на самите избори и съответно с основния ни опонент от БСП малко по-трудно от предния път започнахме, но все пак се разчитаме, че и самите наши противници тези предложения, които са за благото на общината, а аз считам, че и предния мандат и сега е било, целта ни е била точно такава, развитието на общината. Димитър Цанков отчита и значителни средства влезли в общината като допълнителни пари, извън рамките на бюджета. Ние сме община, която предния мандат реализира, докара в общината извън бюджета, който е 14 милиона за 4 години. Това са още по един, казвано е доста пъти, но аз държа да го подчертая. Не всяка община от нашия калибър получава такива средства. Те всичките са вложени в рамките на общината. Нямаме един лев задължение към и просрочено плащане към никой от нашите контрагенти. И това е основата да оставим общината след нас, дай Боже, без един лев задължение. Това е основното и от това ще се водим. Имали сме много предложения да вземем заем, да реализираме неща, които е
Това е рисково. Демографският срив си остава най-сериозният проблем в община Кула, обяснява Димитър Цънков. В общината има 8 населени места и за първи път всичките се управляват от кметски наместници, а не от кметове. Тоест, населението във всяко едно село е под 350 жители. От тая гледна точка сме доста затруднени, особено в селата на общината. Населението е възрастно, намалява страшно, със страшни размери, и това ни е основното, че всичко, което се прави, все пак ние искаме да го направим за хората, да се ползва, а все по-малко, основно града остана по-така с повече население. Мисля, че предложенията, които бъдат, всички предложения, които са за благото на населението, ще бъдат реализирани, надявам се. Утре съветниците ще гласуват и бюджета на община Кула, който е в размер на над 6 милиона лева. От днес грипната епидемия на територията на Видинска област е отменена с заповед на директора на регионалната здравна инспекция, доктор Гергана Джамбова. Припомняме, че епидемията бе обявена на 28 януари, а учениците бяха в грипна ваканция до 4 февруари включително. Заповедта на директора на регионалната здравна инспекция е посочено, че за периода 3-9 февруари в областта е регистрирано снижение на заболеваемостта от грип и остри респираторни заболявания под епидемичните стойности, което налага отмяна на обявената от 28 януари епидемична обстановка. Заболеваемостта е 137 на 10 000, много под епидемичния праг. Седмицата, в която обявихме грипна епидемия, заболеваемостта надхвърли епидемичното ниво от 235 на 10 000, така че в момента сме в един такъв много спокоен период. С заповед на директора на РЗИ се отменят всички противоепидемични мерки, а именно започват се профилактичните прегледи, имунизациите, консултациите в болниците, плановите операции, плановия прием на болни, свижданията, т.е. влизаме в една нормална, бих казала. Въпреки това РЗИ и Видин напомня на всички болни с висока температура и други признаци на грип да не провеждат самолечение. В периода от 3 до 7 февруари са регистрирани 19 заразни заболявания. През последните няколко месеца се наблюдаваше повишаване броя на заболелите от варицела. Това е една такава детска инфекция, в ранна детска възраст предимно боледуват, още при първата среща с вируса, като последните две седмици мога да кажа, че има затихване броя на случаите, т.е. мисля, че пика го преминахме на варицели, иначе регистрираме ентероколити по няколко на месец, ако говорим за месечна заболяемост, от дихателните инфекции, предавани по въздушно-капков път, споменах вече варицелата, скарлатини по-малко, туберкулоза все още си имаме, морбили имаме няколко случая през месец януари. Голямо количество нелегален тютюн са иззели видинските полицаи, се съобщава в бюлетина на областната дирекция на МВР. При специализираната операция е задържан местен жител, образувано е едно досъдебно производство и са съставени три акта по закона за акцизите и данъчните складове. Полицейските действия са били предприети в хода на специализирана операция по линия акцизи. В условията на неотложност криминалисти са извършили претърсване в частен имот във Видин, обитаван от 57-годишен жител на областния град. Там са били открити и иззети самоделно съоръжение, приспособено и използвано за нарязване на листна маса и над 18 кг ситно нарязан тютюн. В лек автомобил, собственост на видинчанина, разследващите са установили и иззели 3 бали тютюн с различни размери и общо тегло около 120 кг. Обитателят на имота е задържан с полицейска мярка за срок до 24 часа. Случаят е докладван в прокуратурата, образувано е досъдебно производство. Работата на разследващите продължава под ръководството на наблюдаващ прокурор от районната прокуратура във Видин. Същия ден, при проверка в района на Общинския пазар и на улица Цар Симеон Велики, служителите на реда са иззели още около 5 кг тютюн без бандерол, пакетиран в 19 плика, а на трима видинчани са съставени актове по закона за акцизите и данъчните складове. По случаите в районното полицейско управление във Видин са заведени преписки. Във Видин се проведе петото издание на регионалното състезание по математика и история и цивилизация Калин Танчев. В състезанието участваха 27 ученици от 7-ми клас от всички видински училища.
Ето и подробностите. Задачите в изпитните тестове бяха съобразени с подготовката за националното външно оценяване, което предстои на седмокласниците в края на учебната година. Състезанието бе открито от вице-президента на Lions Club Видин Асен Асенов. Приветствам и добре дошли в периода между снежните преспи и грипните вируси. Традиционно за пети пореден път Lions Club Видин организира състезание по математика и история в името на нашия приятел Калин Танчев. Само с едно изречение за малките ни приятели. Какво е Lions Club? Това е една благотворителна организация, създадена на далечната 1917 година в още по-далечния Ню Йорк от група общественици и бизнесмени с цел подпомагане на обществото и развитие на гражданското общество. Участниците бяха поздравени и от паст президента на Lions Club Видин Георги Войчев, който припомни историята на състезанието и причината за учредяването му. За пета поредна година Lions Club провежда състезание под името и в чест на Калин Танчев, наш приятел, който за жалост не е вече сред нас, но той има огромен принос в развитието на Lions движението във Видин, както и в национален мащаб. Също защо е по математика и история и цивилизация, защото той имаше големи интереси и познания в тези две области. Още повече тези две дисциплини знам, че са много интересни и за вас. Това състезание в момента ще ви ориентира вас, вашите учители и родители, къде се намирате като ниво познания и ще послужи за ваша последваща подготовка за предстоящите матури и продължаване на в следващите степени на образование. От мен и от името на Lions Club да ви пожелая добро представяне, да ви пожелая успех и на добър час. Самото състезание бе разделено на два модула с почивка от 30 минути между тях. Първият модул от 60 минути бе по математика и в него учениците трябваше да решат 20 задачи. 16 избираем и 4 с отворен отговор. Радвам се да видя днес тук най-добрите математици в града от 7-ми клас. Накратко ще ви разкажа за теста. 20 задачи, 18 са с избираем отговор и 2 са с кратък свободен отговор. Разгледали сте бланките за отговори, отбелязвате с хикс верния отговор на задачата. Ако има грешка в отбелязването, запълвате кръгчето и отбелязвате нова буква, която считате за верен отговор. Отговорите на 19-та и 20-та задача се записват на гърба на бланката, там където има оставено място. Въвеждате само отговорите на задачите. По време на втория модул по история и цивилизация, участниците трябваше да отговорят на 15 въпроса в рамките на 45 минути. Няколко думички в частта история. Тя е свързана с българската история. Знаете, в 7-ми клас е българска история. Състои се от 15 задачи, 5 от които са с избираем отговор. И там не трябва да бъркате. Това напомням. Зачертали или фиксирали верният отговор, няма нужда да се опитвате да коригирате или да зачертавате нов. Защото дори да е верен, той не се признава. Така че много внимателно четете. Има още 10 задачи със свободен отговор, където може да поправите вече. Там има записване на текст, има доста неща, които касаят като умения, има работа с карта, работа с линия на времето. Това са основни компетентности, които трябва да владеете в 7-ми клас. Има също така и много понятия, които на този етап трябва да сте усвоили. Така че успех и теста от историческата част носи 50 точки, максимално ако бъде решен. Отново успех на всички. Комисия ще прегледа писмените работи по история и математика на седмокласниците. Резултатите от състезанието и класирането на участниците ще бъдат обявени на 20 февруари, след което е предвидено награждаване на победителите.
В изключително оспорван двубой, волейболистите на град Белоградчик победиха като домакини отбора на ТТВМ Волей с 3 на 2 гейма. От началото на втория полусезон това е четвъртата победа за момчетата на треньора Христо Христов. Срещата започна добре и първите два гейма бяха спечелени с лекота, но след това последва срив играта и катастрофално загубени трети и четвърти гейм. Въпреки всичко, играчите на Христо Христов успяха да се съберат и да спечелят решителния тайбрек. Определен принос за това имаше и невероятната белоградчишка публика, която се активизира и аплодираше бурно всяка спечелена точка в последния пети гейм. За отбора на града това е деветата победа за сезона. Предстоят ни още три мача. Следващата седмица сме в Етрополе, след това имаме домакинство на Люлин София и почиваме един кръг и последния кръг сме в Сливница с Сливнишки герои. За момент се движиме на второ място в таблицата. Плътно зад нас е отбора на Люлин София, далеч напред е отбора на Ботев Луковит. Целта ни е да запазим това второ място и да влезнем с по-добре в плейофите, да имаме домакинско предимство с отборите от другата група. С актив от 25 точки отборът запазва второ място във временното класиране във Висша лига Западна група. Това бе и последната информация в емисията ни днес, а сега нека си припомним по-важните акценти от нея. Бюджетът на община Видин за 2020 година е реалистичен, коментар по темата от народният представител Владимир Тошев. Отмениха грипната епидемия във Видинска област. Волейболен клуб град Белоградчик с девета победа за сезона и второ място във временното класиране. Това бяха новините на 10 февруари с мен Александър Русев. Останете с програмата на телевизия Видин и първото издание на предаването «Книга за компания», което ще започне след емисията. От дежурния ни екип, приятна вечер и успешна нова седмица! През следващото денонощие се очаква известно влошаване на времето. Облачността постепенно ще започне да се увеличава и уплътнява, като на места през деня ще има условия за краткотрайни превалявания от дъжд. Ще духа слаб вятър от запад-северозапад. Атмосферното налягане ще бъде около средното за месеца. Минималните температури ще бъдат между 0 и 2 градуса, а максималните ще достигнат 11-12 градуса.